По отношение на снабдяването с медикаменти и консумативи, създадена е организация с фирмите доставчици на медикаменти. Търсенето е огромно и на свободния пазар без показания за употребата на нискомолекулярни хепарини и лекарства. Хората се презапасяват. Това е много опасно и професор Кантарджиев е тук и ще потвърди, че безразборната употреба на антибиотици, изписани без лек, не изписани от лекар, ще доведе до тежка бактериална резистентност след време. И след време ще имаме пациенти, които ще загиват от банални инфекции, защото те ще бъдат резистентни на антибиотици, няма да се повлияят от антибиотично лечение. Това ще стане след време. По отношение на болничното снабдяване, направили сме необходимата логистика. Всички лечебни заведения, които имат необходимост, фирмите ще ги снабдяват с медикаменти и консумативи. На пазара до края на тази седмица ще влязат още допълнително около 20 000 опаковки лекарства от групата на азитромицина, които са търсени от български производител, който има суровината в завод в България и ще ги пуснат на свободния пазар. Лекарствата за бременни са осигурени по аптеките. ВМА разкри още 4 клиники за COVID, освен цялата си инфекциозна клиника, психиатрия и буферна зона в терапевтичните отделения. Половината от реанимационните легла, т.е. целия клиника по интензивна терапия е само за КИТ. Останалите са за интензивни пациенти без COVID, както и за оперирани болни. Прекратена е дейността на клиниката по ендокринология и пулмология, т.е. те са COVID клиники, както и на две от хирургите, на първа и втора хирургия. Едната хирургия е за COVID пациенти, които са оперирани, другата си е чист COVID. По отношение на самолечението, хората трябва да знаят, тази инфекция има три фази. Първата фаза, това е фазата на бързо намножаване на вируса, на вирусната репликация, който става главно в горните отдели на дихателната система. Втората фаза е засягането на малките кръвоносни съдове и третата фаза, това е цитокиновата буря. Не бива да се прилага самолечение, защото в различните фази лекара трябва да прецени какво да е това лечение. В първата фаза това са лекарства, които намаляват вирусната репликация, увеличават имунитета. Във втората фаза това са антикоагуланти, да пречат на кръвосирването и да пазят кръвоносните съдове. А в третата фаза чак е за потискане на имунната система. Бъркането на лечението е много опасно, затова никакво самолечение. Аз не съм привърженик в момента на масовото тестване. То ни дава една снимка за момента, която след 24 часа вече не е същата. Когато за всички е ясно, поне според мен, че има заболяване, тежко заболяване, което е преодолимо заболяване, с етапите, които професор Кантарджиев каза на лечение преди малко и вие прилагате. Но единственото необходимо е да се пази дисциплина, дистанция, да не се разпространява масово. Срещнете се така щаба с аптекарите, с фармацевтите, с личните лекари, изговорете ги тези работи, създайте по-гъвкава бърза организация на повече разбиране. Между другото, с Никола се чуи на гражданска защита всички кислородни инсталации на болниците да се проверят. Защото сега всички ползват много кислород. Профилактиците в пожарната да минат и да проверят абсолютно всичко. Така че да се вземат тези мерки. Зелените коридори, аптеките, денонощни аптеки, проверка на кислородните инсталации, още на противопожарните мерки, по лекарства, ваксини, всичко това се движи. Усилване на болниците. В същото време имаме и доста оздравели, което също е добър показател. 500-600 души на ден оздравяват. За 7 дена са 5000 души.